Изкуствени сърца, отпечатани с 3D принтер. Живот без месо и без шопинг молове. Космически туризъм. Така ще изглежда светът след 15 години. Прогнозата е на Световния икономически форум. Какви промени още можем да очакваме? Поглед в бъдещето с Ники Василковски. Прогнозите звучат и изглеждат доста невероятни, но пък за сметка на това са възможни. Една от прогнозите сочи, че ще живеем в свят без собственост. Комуникациите и транспортът ще са толкова евтини, че няма да има необходимост да притежаваме кола, например. Пазаруването в мола ще изчезне, тъй като ще купуваме всичко през телефона. Телефонът сам по себе си ще бъде с вграден чип в ръката ни. Коренна промяна ни чака и в здравеопазването, тъй като технологиите ще позволяват машини да отпечатват нашите вътрешни органи. Обрат се предвижда и в хранителните навици на хората. Месото, с което сме свикнали, няма да е на пиедестала, както е в този момент. Доколко обаче всичко това е възможно, нека да видим. След 15 години натуралното месо ще е по-скоро изключение, отколкото ежедневно ястие. Заради екологични причини, а и икономически, броят на животните, които се отглеждат за месо, ще намалее драстично. Този режим ще е най-страшен за американеца и австралиеца, които годишно изяждат по 120 кг месо. У нас това количество е наполовина, но пък е съществена част от кухнята ни. Българина без месо, това ми е много чудно да го видя и как ще се случи. И мисля, че ще има някаква алтернатива за това. Алтернатива има и в момента, но е скъпа, разказва астрофизикът Влади Божилов. Дори днес може да си поръчате, струва $1000, обаче пържола, отгледана от стволови клетки на крава. Аз съм убеден, че в близките 10-12 години цената на такава една пържола ще спадне до между $3 и $5. Революция и в медицината. Ако човечеството се храни здравословно, а роботите превземат най-рисковите професии, в болница ще се влиза рядко. А когато това се случи, лечението ще е съвсем различно от сегашното. Нанороботи ще лекуват нашите клетки. Без да поглъщаме лекарства, може би още от деца, ще можем да живеем в симбиоза с нанороботи, които премахват нуждата от ваксини. Те са ваксината, само че тя е вътре в нас. В този нов свят Андрей мечтае да е профайлър, криминален психолог. Още в началото на своята бъдеща професия ще има на своя страна най-силният инструмент – технологиите. Всичко може да се записва, къде ходим, какво правим. Дори поведението в социалните медии, в интернет и навсякъде доста добре показва това какви сме ние. А в свободното си време всеки от нас ще пътува не само до родното Черноморие, а до доста по-далечни места. Голяма част от хората ще могат да си позволят да прекарат почивка на Луната или поне да обиколят Земята. Прогнозите на Световния икономически форум са още по-смели. До 2030 година хората ще успеем да заселим Марс.